На 25 май 2024 година в Будапеща бе тържествено открит Български културно-образователен център. Строителството и обзавеждането на това модерно средище на 4 етажа бе финансирано от двете държави, като от българска страна идеята, политическото решение, осигуряването на бюджет и контрола на сроковете се осъществи най-вече с усилията на бившия вицепремиер Валери Симеонов. Бих искал да изкажа нашата благодарност към министър-председателя на Унгария господин Виктор Орбан за специалната подкрепа, на заместник-министъра господин Шолтес Миклош и на тогавашния министър, заместник министър-председател на България, господин Валери Симеонов, защото те преди 3 години прегърнаха нашата инициатива и през цялото време съдействаха за осъществяването й. Думи на благодарност изказа и Симеон Варга, председател на Дружеството на българите в Унгария. Валери Симеонов дари голяма икона на Свети Иван Рилски, патрон на културния център. На приятелството между Унгария и България, Свети Иван Рилски, не случайно датата, на която обелязваме дружбата между двата народа, е 19 октомври. Това е деня на Свети Иван Рилски. Това е единственият ден за приятелство, който има България с друга държава. И всичко това стана през 2016 година, по инициатива и със активното съдействие на нашите приятели Симеон Варга, с Данчо Мусев, с Митко Танев и синхронно, едновременно в България и в Унгария, организирахме приемането в парламентите на тази дата. Другият ценен подарък от Симеонов бяха бюстове на Левски, Ботев, Вазов и Дебелянов. Великият поет и писател, публицист Иван Вазов. От унгарска страна държавният секретар Миклош Шолтес подари на новооткрития център картина и поздрави присъстващите на тържеството българи. Новият център ще бъде място за културни събития, но и ще приюти българското училище в Будапеща. Като заместник-председател на Народното събрание Валери Симеонов бе инициатор за обявяването на 19 октомври, деня на Свети Иван Рилски, за ден на българо-унгарското приятелство. Тържеството бе почетено от високото присъствие на президентите на България и Унгария – Румен Радев и Тамаш Чуюк. За мен е изключително вълнуващо и приятно да видя толкова голяма изплутена българска общност тук в Унгария. A bolgár kultúra és a szláv írásbeliség ünnepén. Сърдечно ви поздравявам по случай тържественото откриване на Българския културно-образователен център и по случай празника на българската култура и славянската писменност. След техните приветствия, фолклорни състави повдигнаха още повече настроението на събралите се наши сънародници.